самолетна катастрофа е загинал композиторът на музиката към филма «Титаник». 61-годишният Джеймс Хорнър е пилотирал сам малкия самолет, а инцидентът е станал близо до Санта-Барбара в Калифорния. Американският композитор е носител на две награди Оскар за филма «Титаник» за най-добра оригинална музика и най-добра филмова песен за хита на Селин Дион «My Heart Will Go On». От саундтрака към «Титаник» са продадени над 27 милиона копия.